Здравей! Аз съм дигиталният аватар на Деян, магистър фармацевт с над 15 години опит и управител на аптека в Бургас. Той ме създаде, за да може да достига до повече хора, но докато е зает с пациенти в аптеката, аз съм тук, за да те информирам. За лична консултация пиши му директно на Viber или WhatsApp. Харчиш пари за витамини всеки месец, взимаш ги редовно, дисциплинирано и все пак нищо. Умора, липса на енергия, изтръпвания, косопат. Ще ти кажа нещо, което рядко чуваш от хората, продаващи добавки. Проблемът почти никога не е в самия витамин. Проблемът е в 3 скрити бариери и в следващите минути ще ги разобличим заедно. Представете си, че купувате билет за концерт, но никога не влизате в залата. Точно така се чувстват повечето витамини в тялото ви. Трите врати, пред които спират. Първо, средата на тялото. Ниска стомашна киселина, инсулинова резистентност, метаболитни блокади. Второ, формулата на хапчето. Синтетични форми, скрити пълнители, грешни комбинации. Трето, дозата. Официалните препоръки са изчислени да не умрете, не да се чувствате добре. Нека разгледаме всяка по-отделно. В практиката ми виждам това почти всеки ден. Пациент идва с кръвни изследвания. Витамин D в норма, B12 в норма, магнезий в норма. И въпреки това, изтощен, с мозъчна мъгла, схванати мускули. Защо? Защото кръвният тест показва само какво циркулира в плазмата, но нутриентите, необходими за вашата биохимия, се съхраняват вътре, в клетките. Кръвта може да е в норма, докато клетките гладуват. Мислете за айсберг. Кръвният тест вижда върха, клетъчният резерв е под водата. Бариера номер 1 – стомашната киселина. Витамин B12 е заключен в протеина на месото. Без силна киселина протеинът не се разгражда. B12 просто преминава неусвоен. Голяма част от хората над 40 имат намалена стомашна киселинност. Хората на омепразол още повече. Симптоми, за които не предполагате връзка с киселинността. Киселини и рефлукс. Парадоксално симптом на ниска, невисока киселинност. Лошо храносмилане след месо. Подуване и газове. Ако имате тези симптоми, вашите B12, желязо и цинк добавки може да са напълно безполезни. Ще ви кажа нещо неудобно. Ако имате инсулинова резистентност, а над 40% от хората над 40 в България я имат без да знаят, вашите клетки са затворени за хранителни вещества. Нутриентите чукат на вратата, но никой не отваря. Решението не е по-скъпата добавка. Решението е в диетата. Намаляване на въглехидратите, за да се възстанови чувствителността на клетъчните рецептори. Никоя добавка не компенсира лоша метаболитна среда. Затова в моята практика първо питам за диетата, после за добавките. Бариера 2. Грешната комбинация. В природата нито едно хранително вещество не работи само. Пример от практиката ми. Клиент взима 5000 IU витамин D всеки ден. Добро намерение. Но тялото изразходва магнезий, за да преработи витамин D. Резултатът – дефицит на магнезий, схванати мускули, лош сън, тревожност. Друг капан. Калций и магнезий взети едновременно. Конкурират се за едни и същи рецептори в червата и се блокират взаимно. Правилото, което давам на всеки клиент. Висока доза витамин D винаги с магнезий. Калций и магнезий различно часово. Купили сте мултивитамин. Пише B12. Но кой B12? Ако е цианокобаламин, черният дроб трябва да го преобразува в активна форма. При хора с MTHFR генна мутация това преобразуване не работи. Ако е метилкобаламин, тялото го усвоява директно, без допълнителна работа. Същото с B9. Фолиева киселина – избягвайте. Фолат – търсете. Когато ми пишете за добавка, един от първите въпроси е каква е формата. Там се крие разликата между хапче с ефект и скъпа плацебо. Мислите, че взимате витамин А от морковите?
Морковите съдържат бета-каротин, прекурсор на витамин А. Конверсията в истинския ретинол е между 3 и 6%. Истинският ретинол идва от яйчни жълтъци, черен дроб, масло от треска. Същото с омега-3. Орехи и лен дават АЛА. Мозъкът и сърцето се нуждаят от EPA и DHA. Конверсията е под 5%. Ако сте вегетарианец, имате нужда от специален план, не просто повече моркови. Нека направим малък тест. Сега, вземете вашите мултивитамини, обърнете ги. Погледнете първата съставка в списъка. Ако пише калциум карбонат, буквално поглъщате варовик. Ако пише малтодекстрин, ефтино захарно мишесте, което блокира витамин С и изразходва витамин В1. Колко пъти съм виждал клиент харчещ 40 лева на месец за мултивитамин, чието основни съставки са пълнители. Затова, преди да купите нещо, пишете ми. Прочитам етикета за вас. Безплатно. Биологията не търпи преки пътища. Витамините работят само когато тялото е готово да ги приеме и когато формата им съответства на вашата индивидуална биохимия. Не по-скъпо означава по-добре. По-умно означава по-добре. Ако искате да знаете кои добавки конкретно за вашия случай, дали настоящите ви добавки вършат работа, какви форми и дози са подходящи за вас, пишете ми лично в WhatsApp или Viber. Аз съм Деян, не чатбот, не алгоритъм, магистър-фармацевт с 15 години опит. Линкът е в описанието. Ако видеото ви е дало нещо ново, споделете го. Може би до вас има човек, харчещ пари за добавки, които тялото му изхвърля. До следващия път, пазете здравето умно.